Бойните изкуства са за момчета. На този предръсъдък се противопоставят млади момичета от Афганистан, които тренират китайски бойни изкуства. Група тинейджърки ежедневно практикуват ушо и макар бойните изкуства в Афганистан да са популярни, за момичетата те са забранени, както и повечето спортове. Тревожа се за моите ученички. Живеем в държава, където има доста предръсъдъци. Има хора, които се противопоставят на жените да се развиват. Но аз искам да се боря точно с такива хора. Момичетата тренират древното китайско изкуство и защото се тревожат за сигурността си. Те пренебрегват подигравките и турмоза и не се отказват.